Neka nosim još te srama pучелото, синела от бича следи от теглото. Нека спомен лют от дни на позор да висне като облак в наший кръгозор. Нека не отрича историята века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови и батак в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни и още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история кът легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! 3 деня младите дружини как прохода бранят. Горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12 път гъсти орди по урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни сочи върхът пак и вика: търчете! Там у сараите! И ордите тръгват с викове сърдити и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши оплискани с кърве, пушкати отблъсват без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг мъртъв повеч да положи. Пушкалата екнат, турците риват, насипи налитат и падат и мрат, идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, кът лъвови течат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, а помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не хвърчат към тях. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кат чепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наший генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумящи. Ау, геройски час! Вълните намират канари тогас. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се причупва, гърдите устаят. И сладката радост до крак да измрат пред цяла вселенна на то славен ръд. Сена смърт юнашка и сена победа.
България цяла сега нази гледа. Той е враг високие. Тя ще ни съзре, ако би бегали. Да мрем по-добре. Няма вече оръжие. Има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви хвракнаха завчаска, кад демони черни на черни рояк, катурят, струпалят като живи пак, и турците тръпнат друг път не видели, ведно да се бият живи и умрели, и въздухът цепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Дружините горди, като скали твърди, желязото срещат с гърди железни и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват орляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес još Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен. Шуми и препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век.